Най-гладният протестиращ русенец не издържа. Само 7 дни след като сложи начало на гладната стачка, Ивайло Илиев е прекрати, за да се спаси от смъртта. Имаше ли смисъл от вашата гладна стачка? Здравословно е гладолечението, но имаше ли смисъл лично за вас? Лично за мен имаше смисъл. Все пак хората обръщаха внимание, което зависи, нали, и самото начинание. Ако няма гласност, ако няма възможност, нали, да хората разберат, че техният проблем е в самите тях. Значи тяхната къща, тя се изчистят самите те. И заради това имаше до някъде смисъл. Ами какво хапна веднага след като прекрати гладната стачка? Ами хапнах едно кисело мляко само и на 2 филийки хляб. Но размекнат като попара. А какво ще е менюто тая вечер? Ами, според зависи. При липса на доходи, от които ме лишиха прокуратурата благодарение на техните бездействия и бюрото по труда и другите съответно органи в тая държава, се чудя какво ще я. Каквото Бог даде. Най-трагично от цялата ситуация с гладуването е, че нито един лекар не е посетил Илиев по време на стачката. Може ли да кажете поименно колко лекари идваха тук, за да ви проверят? Защото говорите, че за хората, колко лекари бяха тук на тази пейка, за да ви проверят в какво състояние сте? И някой донесе ли ви вода? Ами поименно не мога да спомена нито един, тъй като нито един лекар не дойде тук да ме провери. А минаваха ли лекари по площада? Да, минаваха, но явно с други политически разбирания. Илиев се опълчи преди седмица срещу беззаконието в държавата и в частност в Русе, като поиска оставката на кмета Пламен Стоилов и окръжния прокурор Огнян Стамболиев. Какво ще правите от тук нататък? От тук нататък продължавам подписката срещу прокурорите, тъй като за мен е по-важно да създам възможност плодородна почва за хората да могат да се защитават правата в тази държава.